шеста част! Окей, да не се изнервяме. Сега ще почнем обувките. Ще поръся малко. Просто не знам колко ще ми тин за обувките. Остана ми още ето толкова. Така че нека първо да разнесем това на обувките. Окей, сега елечето. Мисля, че елечето. Ай, май, тя има вратовръзка ли? Какво има това? Махнем. Буквата има май и не вратовръзка, ами яка. Виж защо забравям как се казва тези работи. Малкия ми братовче плаче за майка си. И за това. Мале, пуснах бая розово, така че да внимаваме. Окей, и елечето стана. Само остава да направя тук ръкавите, рамената, панделата и на главата и панделата и на гърба. Не знам, пандите ли има такива очи или какво? Просто защо на картинката пандите трябва да бъдат с жълти очи? Аз няма да им сложа жълто. Просто аз защо не си украсявам като искам? Гледам просто картинки. Така, така. Де оти тук. Абе, без просто както искам. Кой ми пречи? Никой. Така. Така, просто ще поръсам малко червено, черно. Беше лоша идея. Да. Малко миксер. Нищо. Карай. Яката ще я направя с червено.